Здравейте! Днес ще ви покажа най-добрия метод за поливане на орхидеи, препоръчвани от Американското общество на любителите на орхидеите. Правилното поливане е ключово за отглеждането на орхидеите. То може да бъде объркващо за начинаещите, но щом веднъж разберете основната идея, лесно и бързо ще станете истински експерт. Основният проблем, от който произлизат различните техники за поливане, е, че месестите корни на растението могат лесно да загният. Загубата на корени води до слабо снабдяване с хранителни вещества, опадане на листата и в крайна сметка загиване на орхидеята. Преди да ви покажа моя метод за поливане, който комбинира двете най-често използвани техники, нека да отговорим на един често задаван въпрос. Каква вода да използваме? Най-добре е да използвате вода от чешмата или дъждовна вода. В никакъв случай не използвайте дестилирана вода. По принцип е трудно да се снабдите с такава, но все пак е добре да се уточни, че тя не е подходяща. Ако изберете да поливате с вода от чешмата, което е най-лесния и ефективен вариант, е препоръчително тя да е хладка или да се затопли до стайна температура. Това може да стане, като необходимото количество за поливане се налее в съдове 1-2 дни предварително. Предимството на отлежалата вода е, че от нея се отяват някои вредни вещества. Добре е водата да се използва в рамките на няколко дни, защото продължителното съхраняване в съдове на топло води до влошаване на качествата и развитието на микроорганизми. Най-добрият начин да поливате орхидеите е като вода на стайна температура се излива в саксията. В оранжерията растенията се поливат отгоре и излишната вода се отсежда върху стелажите. В домашни условия най-подходящото място за поливане е кухненската чешма. Поливате растението за около 15 секунди, като намокрите субстрата равномерно, след което оставите да се отседи за около 15 минути, така че да не остава излишна влага около корените. Не се притеснявайте, ако растението изглежда сухо. То всъщност има достатъчно вода. Накисването в съд с вода също се използва успешно от много хора при отглеждането на орхидеите. Предимството му е, че субстрата се напоява много добре с вода и орхидеята може да се полива по-рядко. Аз лично практикувам този метод като допълнение на корния, когато искам да подхраня орхидеята с торове. Малко количество от течния тор за орхидеи се разтваря във водата и растението се поставя да престои в съда около 20-30 минути. Тази техника е добре да се използва веднъж месечно за снабдяване на растението с допълнителни вещества при торенето. След изваждане от съда с вода е изключително важно да отседим добре субстрата на орхидеята. Кое е най-подходящото време на денонощието да полеете орхидеята? Определено рано сутрин. Това дава възможност на водата от листата и цветовете да се изпари до вечерта. Изпарението осигурява допълнителна въздушна влажност на листата, а поливането през лятото може да става и вечер. Друг важен въпрос е да се мокри ли самото растение или не. Според мен при поливането сутрин не е грешно да се намокри самото растение. То може да поема влага и през листата. При вечерното поливане като цяло не е препоръчително да се мокри растението. Орхидеята трябва да нощува суха. Освен това, внимавайте при поливането да не се задържа вода между листата. Това може да доведе до развитие на болести и загиване на меристемата. Поливането и мокренето през топлите и горещи часове на деня не се препоръчва. Топлината и влагата допринасят за развитието на гъбични заболявания. Освен това, при изпаряването на капките, листата се охлаждат, което не е здравословно за орхидеята. Това правило обаче не се отнася за леката и фина мъгла, която се получава при напръскване. Комбинирането на тези две техники е чудесен начин да се грижите за орхидеите. Ако това видео ви е било полезно, харесайте или се абонирайте, за да получавате още видеа със съвети за отглеждане на растения.